Скажите, вас узнают в България на улице? Все по-малко. Все по-малко ме познават, защото в България в момента ситуацията е такава, че всъщност много биха ме познали, ако участвах в телевизията, в някоя телевизионна игра или някое телевизионно шоу. Тези ги познават много. А мен ме познават тези, които идват да гледат театър предимно. Кино, просто заради кино не. Заради кино не ме познават. Някой от тях някъде нещо, защото нито са гледали чешкия филм на Менцел, нито са гледали другите ми филми, които съм снимал. Нищо, че са главни роли и че им се набивам много в кадър. Но просто в България е такава ситуацията. Ако искаш да си популярен, излизаш по телевизията, всеки ден по-малко и си окей. Това за сега аз се опитвам да го избегна, за да бъда някакси интересен на кинематографите. Някакси да искат да се занимават да ме снимат мен. Защото по някакъв начин, като чили, така ми се струва, че като се вземеш на сериозно много в тези телевизионните предавания и съответно кинорежисьорите, ако не играеш, разбира се, такава роля, която е точно това нещо, като че ли почват леко да странят от теб. Истинските. Защото има и такива, които пък казват, да, той е звезда, може да дръпне публика, ще го вземем в нашия филм. Перевод. Сейчас начинается. Я много понял, просто это нужно для телевизора монтажа. Конечно. Я бы попробовал и по-русски, но это было бы сложно. Так что... Меня узнают все реже, так как в Болгарии меня бы больше узнали, если бы я снимался на телевидении, участвовал в каких-нибудь телевизионных играх или шоу. Меня узнают только те, которые ходят в театр, но благодаря кино не узнают. Потому что они не смотрели ни кино Менцеля, ни других фильмов, где я снимался, и не важно, что я там бросаюсь им в глаза. Я пытаюсь избегать того, чтобы сниматься в этих телевизионных играх и шоу, чтобы быть интересным для кинематографа. Потому что если я займусь этими несерьезными делами серьезным, то тогда кинорежиссеры, настоящие кинорежиссеры, будут держаться от меня в стороне. Ну, хотя есть, конечно, и такие, которые говорят, давайте его возьмем, он звезда, он снимается часто там, в играх, шоу, вызовет интерес у зрителя. Ну да, но, например, европейские режиссеры вряд ли смотрят болгарское шоу. Помогли бы быть в Българии телезвездой. Сега, това е една друга тема. За снимането ми в европейско кино или въобще някаква възможност за снимане в световен мащаб, трябва да кажа, че срещата ми с Менцел стана изключително божа работа, нали, изключителен шанс и късмет и надявам се, разбира се, някога да се повтори пак, но просто с моята професия, актьорската, изключително трудно да те вземат да играеш някъде другаде, защото само едно единствено нещо, заради езика. Това просто е голяма... Честно казвам, много често ми е мъчно заради това и си казвам, защо не станах танцор, защо не станах музикант, защо не станах хореограф, защо не станах... Не знам какво, защото това е някакси... как се казва? Език интернационален, като израз. Всички тези, които изредих и много други. Но актьорският труд, актьорското изразно средство, освен ако не е пантомима, ето не е конвертируема. И много трудно. Просто става така, че някой, примерно в случая с Менцел, той се пребори изключително трудно с чешкия продуцент, там с немския продуцент, защото те в момента са много силно звено, продуцентите. Не е както преди режисьора казва, аз искам това и става. Сега вече те са много силно така, имат голяма власт заради това, че те са хората, които дават парите за филма и някакси, но той се пребори, той каза, нищо, чешка е историята, чешка е филма, героя, всичко, но аз
искам него да изиграе това нещо. И се пребори, не знам как стана. И след като казаха, аз започнах да се занимавам с много трудно, изключително. И въпреки всичко те ме дублираха на чешки. Въпреки че за 4 месеца аз научих и чешки и можех да си разговарям, но пак не е същото. Просто много е трудно това. И ме е много мъчно заради това, че някакси... А пък някой казва, учи език. Иване, учи език. Английския, чешкия го знаеш, руски. Я учил се в руски школа 7 лет. С първа класа до 7 класа. Но это недостатъчно, к съжаление. Так, ще продължая по-български. Да, това е отговора на този въпрос, че да, много е странно, че примерно някакви хора, които живеят в Америка, защото филма на Менцел е продаден по целия свят и в Америка имаше така много голям успех и скоро срещнах един от нашите така млади драматурзи, който живее в Захари Карабашлиев, живее в Щатите, в Америка. И той ми каза, ти знаеш ли колко си известен в Америка? Викам, не. Ами той вика, има една верига Блокбастър, която е за наем, купуване на DVD-та и така нататък. Ти знаеш ли, че като влезеш, един огромен афиш те блъска с твоя лик. Викам, чудесно, но... Както и да е. Трудно, много трудно. Но аз съм щастлив. Женя, да спра ли? Но аз съм щастлив, че по някакъв начин в България имам така работа, че в България така имат някакъв интерес към мен, някакси... Да го наречем, че съм се доказал в тази... Тоест няма нужда сега те първа да... Викат ме на кастинги, разбира се, за някои български филми, не, но някакви други филми, които са се появили. Но все още се надявам, че ще има пари за кино, ще се снима кино и мен ще ме взимат да снимам още кино в България. Это уже другая тема моего участия в европейском кино, возможно, и в мировом. И моя встреча с Менцелем была удачей и божьим делом, но вообще это очень трудно из-за языка. И иногда я очень переживаю из того, почему я не стала танцором, музыкантом, хореографом, потому что у всех этих профессий у них интернациональный язык. Но актер, у него главное выразительное средство, если это не пантомима, конечно, оно не конвертируемо. И мне было очень трудно с чешским языком, потому что и чешские, и немецкие продюсеры, они были против. А продюсеры, как известно, имеют большую власть, потому что они дают деньги на то, чтобы снималось кино. Но Менцель каким-то образом их убедил, не знаю каким, что это чешское кино, чешская история, чешский фильм, герой, но он хочет, чтобы именно я в нем снимался. И я за 4 месяца, в принципе, выучила чешский язык, но все равно меня дублировали. И я очень переживаю за это. И мне говорят иногда, ну, возьми, выучи там английский, русский. И я учился 7 лет в русской школе, но этого все равно мало. И что еще можно сказать по поводу фильма Менцеля? Однажды я встретил болгарина, который живет в США, и он сказал мне, что в США я очень популярен, потому что там есть одна сеть блокбастеров, и как только заходишь, да, блокбастер сразу встречает плакат с моим DVD-магазин. лицом. Да, за рента, за купуване на DVD. Но тем не менее я счастлив, что и в Болгарии у меня есть работа, есть какой-то интерес ко мне. Это значит, что я доказал, что я имею право сниматься в кино. Меня зовут и на кастинге. Я надеюсь, что если в Болгарии все-таки будут деньги, чтобы снимать кино, то и я буду в нем сниматься. Прелестно. Я как сказал, это прелестно говорил. Звезда DVD. Стивен Сигал, Жан-Клод Ван Дамм, Иван Дырник. Да, это прекрасно. Мне кажется, в этом фильме вообще вы — это главная удача.
И вообще очень редкое, мне кажется, свойство, что когда вы состарились на 30 лет, вот я лично поверил, что это не то, что другой актер, вас можно узнать, но я поверил, что вам действительно, не знаю, там 50 лет. Спасибо огромное. Спасибо большое. Но мне кажется, что вот эти роли отчасти где-то перекликаются с ролью в фильмах Менцеля, здесь, где есть ваш герой, который попадает все время в серию каких-то комических ситуаций. Может быть, это как бы такая даже серия фильмов, которая идет из американского немого кино. Какая-то вот серийная... Герой все время попадает в сложные ситуации, из них выходит и снова... Ако трябва да коментар за това, защото то не е въпрос, нали? Мога да кажа, че със сигурност Ивайло Христов е голям почитател на Менцел, но ако мога да кажа, той за това, че всъщност той със сигурност не е подходил, как да кажа, не е подходил в стила на Менцел да прави, поне, може би приликата е просто за това, че наистина и двата героя преминават 20-30 години. И че сменям 2-3 перуки. Да. Така че, че ме поздравихте, че съм стар, всъщност аз не съм и много млад. Аз скоро ще стана на 40 години, просто може би по-скоро качеството е, че мога да изглеждам по-млад. А това, че съм ви убедил, че съм стар, то е по-близо към мен. Сейчас вы поняли. По этому поводу я могу сказать, что Ивайло Христов, конечно, большой поклонник Менцеля, но в этом фильме он точно не собирался его делать в стиле этого режиссера. И это просто так получилось, что тоже разница между героями в 20-30 лет, и я сменяю по 2-3 парика. Но вы меня поздравили с тем, что я выгляжу не очень молодо. На самом деле я не очень молодой, мне скоро будет 40 лет, и скорее мне наоборот удается выглядеть моложе, чем я есть. Так что спасибо это. Спасибо, да, и как актеру, и как... Да, конечно, спасибо большое. Спасибо огромное. Огромное спасибо. Это все? Может, как ужасно тяжело быть болгарским переводчиком. Непонятно, что переводить. Где что понятно, а что непонятно. Да. Да, и по-русски вы перевели, но про 7 лет в школе. Да. Что ясно, что это вокруг. Чарли Чаплин. Да, Чарли Чаплин. Просто я сегодня весь день говорю про Чарли Чаплина. Про Чарли Чаплина, да? А я бы тогда сказал про Бастера Китона. Да. Нет, я большой фэн Чарли Чаплина, конечно. Что мое предпочитание? Чаплин, конечно. Но Бастер Китон, у него есть большое качество про кино сейчас с это лицо, потому что Чаплин это другое, это и корреспондирует с театр, с другими делами, а Бастер Китон, я думаю, что к современному кино более приближается. Не знаю, нет, это я не эксперт, так что это вы трите, потому что это большая глупость.